Прекарайте един ден с мен като бивш студент в Швеция. А защо бивш? Защото завърших юни, но ме скъсаха на един изпит, затова ето ме мен в Швеция. Обличам се да уча в университета за поправката, а на отиване естествено първата канелена кифла в автобуса. Много обичам. Бях останала в същото общежитие, защото една приятелка още учи там, а в университета започнах с моят изпит да си преговарям всякакви работи, но беше доста изморително. Затова след това излязох малко да се поразходя до центъра на Йон Шопинг. Беше доста студено и духаше, но няма как, все пак съм в Швеция. Ето го и вижте колко хубаво са украсили за Коледа. Даже не си спомням как е било миналата година. Разходих се по главната улица и отидох до моя любим Нормал. Просто няма как да не посетя най-любимите ми места и се чувствах като себе си, както в преди 6 месеца. Пробвах ето тези неща и отидох да вечерям най-шведското нещо или поне едно от най-шведските работи. И това е именно кебаб пицата. Беше много добре, много вкусно и след това се прибрах и си легнах. Последвай за още!